Добър вечер! Днес ще ви покажа с програмата GIMP как можем да изрязваме определени обекти за направа на четки. Програмата GIMP може да се стартира под Microsoft Windows. Може да я свалите от сайта https://gimp.org и да вървим сега към програмата, за да се забавляваме. Ето, тук се намира програмата GIMP. Стартираме я да тръгне. Ето сега още един път натискам. Айде няколко пъти да тръгне за здраве. Защо не харесвам програмата GIMP да върви под Windows? Защото Windows заема много повече ресурси, отколкото самата програма GIMP. Никога не съм си задавал въпроса как да оптимизирам Microsoft Windows 11. Явно има някои неща, които трябва да се изключат, за да може да тръгне по-добре. То преди за Microsoft еди кой си Windows, така е правено. Така са постъпвали. Така, затваряме. Ето, искам да отворя този файл. Само него. И сега трябва да видя колко четки съм създал. Създал съм 1, 2, 3 четки. Те вървят или не вървят, не знам. Явно нещо е станало. Но аз искам да изрежа една от тези четчици. Да кажем, ето това е хубаво за рязане. Тъй като нямам магнетично ласо, трябва да режа, може би, грубиянската. Отрязваме този файл по някакъв груб начин, но после как ще го оправим, ще видим. Ето така. Това е по-грубия начин рязането. И сега ще видим каква четка, как ще я направим. Така, взимаме ето този инструмент, редакция, копиране, нов документ, отваряне или най-по-добре. По-добре е да създам нов документ, Ctrl плюс N, бутон ОК. Така, задавам, просто отивам на редакция меню, Edit, меню Edit, Paste означава да вмъкна това, което искам. Ето го слоя. И сега да видим какво можем да направим. Натискаме Ctrl, само буквичката C. Намаляме с лява квадратна скоба четката. Ctrl вляво задържам и изчиствам четката. И да видим, друго няма. Така. Най-накрая отивам на меню Image. Това не е най-накрая, но така говоря. Втората ми стъпка е да отида на меню Изображение, Режим, Сива скала. Зададахме я сивата скала, обаче дали пък няма да ми... Ето вижте сега, когато избера нещо друго. Не този инструмент, ето този. Избери по цвят и ето вижте какво прави. Избирам по цвят и отивам на меню Select, обърни. Тоест, трябваше преди това. Нека да отмена селекцията. Да отида ето тук да задам меки ръбчета. Меките ръбчета трябва да бъдат около
Да кажем 1. Ето така натискам горна стрелка, клавиш Enter. Това е единица. Feather edges означава омекотени ръбове. Threshold означава прак. Радиус означава радиус. Нещо като 2 пъти пи по R. Нещо такова беше. Не знам дали е точно така. И натискам пак ето този инструмент. Select by Color Tool. Какво прави той? Тук пише Select regions with similar colors. Изберете области с подобни цветове. Also in group Fuzzy Select. Fuzzy е мъглива селекция. Нещо такова. Ако попиташ какво е Fuzzy Select, отиваме някъде другаде. Идваме ето тук. Ето ChatGPT.com и го питам. Fuzzy Select. Ето пишем GIMP. Ето така. Сега не знам, май неправилно съм го написал. Да. Аз затова мълча, защото като говоря много, обърквам повече. Филтриран избор означава. И виж какво пише. Филтриран избор е инструмент, който ви позволява да изберете пиксели, които са сходни по цвят и тон, с пикселите, върху които щракнете. Това е много полезно, когато искате да селектирате области с хомогенни цветове, като например фон, небе или други еднородни части от изображението. Така. И тук пише, ChatGPT може да прави грешки. Проверете важната информация. Вижте предпочитания на бисквитките. И тук пише... Ето какво пише. С изпращането на съобщение до ChatGPT вие се съгласявате с нашите условия за ползване и сте прочели нашата политика за защита на личните данни. Вижте предпочитания за бисквитките. Не споделяйте проверителна информация. Чатовете могат да бъдат разглеждани с цел безопасност и предотвратяване на злоупотреби. Защо? Научете повече. Ето виж какво пише. Значи не споделяйте поверителна информация. Какво пише? How your data is used to improve model performance. Дъра, 2 чадъра. Да, така е. То е вярно. Приемаш всичко и тук помощ OpenGA. Така. И тук предпочитания на бисквитките. Натискаме как да ги отворим я. Десен бутон, ама няма. Добре, ето като натиснеш, то ти влиза. Строго необходими бисквитки винаги активни. Бисквитки на Analytics, бисквитки за маркетингова ефективност. Добре, няма да правим нищо. Нищо не пипаме. Така оставяме. Предварително за злоупотреба. Я да видим какво е това. Ето натискаш. Така хау. Ето това е едно и също. Друго. Какво няма? Няма. Ето това исках да попитам. Ето го. И ето вижте какво пише. Ако необходимо, можете да добавите или премахвате пиксели от селекцията, като задържате Shift или Ctrl в зависимост от нуждите. Как да използвате Fuzzy Select? Изберете инструмента от панела с инструмент или натиснете клавиш U. Щръкнете върху пиксел, който искате да бъде част от селекцията. Използвайте слайдера Prag
threshold, за да регулирате колко чувствителен да бъде изборът. По-високото значение включва повече пиксели, докато по-ниското ще ограничи селекцията до по-малка област. Ако е необходимо, можете да добавите или премахвате пиксели от селекцията, като задържате Shift или Ctrl в зависимост от нуждите. Ако напишем ето тук GIMP Fuzzy Select Tool, ето така, преключваме на кирилицата и латиница, от кирилица на латиница и пишем ето това. Ето го. Намерих го. Тук има видео уроци. Ето има 2.6. Ето това е документацията. GIMP 3.0, ето го. И тук пише. Сега нямам инструмент Google преводач. Пише изборната селекция. Само да видя какво е fuzzy на английски. Как да го видя какво е? Ето го. Размитата селекция. Тоест, ето така. Ако маркираме ето това, целият половинката текст, и тук би трябвало да има повече опции. И тук Google преводач. Ето какво казва това. То за всяко нещо може на български пише. Инструментът размит избор е предназначен за избиране на области от текущия слой или изображение въз основа на цветово сходство. Когато използвате този инструмент, е много важно да изберете правилната начална точка. Ако изберете грешно място, може да получите нещо много различно от това, което искате, или дори обратното. Размит избор е добър инструмент за избиране на обекти с остри ръбове. Забавяне за използване, така че начинаещите често започват да го използват много. Вероятно, обаче ще откриете, че колкото повече го използвате, толкова по-разочаровани ставате от трудността да изберете точно това, което искате. Нито повече, нито по-малко. По-опитните потребители откриват, че инструментът за избор на път и цвят често са по-ефективни и използват инструменти размит избор по-рядко, в зависимост от случая. Въпреки това, той е полезен за избиране на област в рамките на контур или на коригиране на съвършени селекции. Често работи много добре за избиране на едноцветна или почти едноцветна фонова област. Нещо има, да, ето е Solid Color, е нещо като стабилен цвят. Пак едноцветен. Така, ето това е за този инструмент. И тук как да активирате, ето тук пише главното меню инструменти, инструменти за избор, избиране на размиване. Като натиснете буквата U от клавиатурата. Ето е програмата GIMP. И тук може да го питате Select by Color Tool. Я да го напишем това. Какво прави то? То е хубаво, обаче трябва да се види. Къде е това? Тук дава най-различни области. Ето го. Select by Color. Следващото. Натискаме ето тук. Избор по цвят. Ето го. То не знам дали се заслужава, но мисля, че си струва. И ето го какво пише. Избор по цвят. Инструментът избор по цвят е предназначен да избира области от изображение въз основа на цветово сходство.
Той работи много подобно на инструмента размит избор. Основната разлика между тях е, че инструментът размит избор избира съседни области, като всички части са свързани с началната точка чрез пътища, които не съдържат големи празнини, докато инструментът избор по цвят избира всички пиксели, които са достатъчно сходни по цвят с пиксела, върху който щраквате, независимо къде се намират. Така, значи от документацията на програмата GIMP човек може да научи много неща. Но може да използвате автоматичен Google преводач. Колкото и да знаете английски, човек може пак да се обърка. Така. И тук пише как се прилагат тези техники. Сега избираме инструмента избор по цвят. Той ето това прави. Сега, след като вече имам това, но преди да направим ето това, отменяме селекцията. Тук не знам какво има. Натискам буквичката C. Искам да запълня ето това с определен цвят. Натискам ето тук. Само че той ми дава по-тъмната част. Има и друго нещо. Този инструмент е хубав. Ако отидем в меню цветове, отиснем нивата, можем да зададем малко по-тъмна четка. И тук още по-тъмно. Натискам ОК и съм готов. Сега, ако натисна ето този инструмент, той ще даде ето тези неща. Така, избор по цвят няма нищо да даде, значи можем да отменим селекцията, ето я, и да използваме ето този инструмент. Free Select. Какво прави ето този инструмент? Отиваме да видим. След като видяхме този, трябва да има още един инструмент. Ето тук и за ножиците може да напишете Scissor Select. Ето какво прави. Инструмент ножички. Избор от ножички или там какво пише. Отиваме More Actions. Google Translate. Ето какво прави той. Преводът се зарежда. Избор с ножици. Инструментът за избор с ножици е интересно устройство. Той има някои общи характеристики със свободният избор. Някои общи характеристики с инструмента пътечка или път. И някои свои собствени характеристики. Полезен е, когато се опитвате да изберете регион, дефиниран от силни промени в цвета по краищата. Не краищата, ми краищата. Някои казват израза в края на краищата. В края на краищата би трябвало да бъде. Така, полезен е, когато се опитвате да изберете регион, дефиниран от силни промени в цвета по краищата. За да използвате ножици, щръкнете, за да създадете набор от контролни възли, наричани още котви или контролни точки. В краищата на региона, т.е. на областта, който се опитвате да изберете. Инструментът създава непрекъсната крива, преминаваща през тези контролни възли, следвайки всички ръбове с висок контраст, които може той да намери. Или инструмента ножици. Ако имате късмет, пътят, който инструментът намери, ще съответства на контура, който се опитвате да изберете. За съжаление, изглежда има някои проблеми с логиката за следване на ръбовете за този инструмент, в резултат на което селекциите, които създава, са доста груби и в много случаи. Добър начин да ги почистите е да преминете в режим бърза маска.
и да използвате инструменти за рисуване, за да рисувате в проблемните части. Като цяло, повечето хора намират инструмента път за по-полезен от ножици, защото въпреки че няма интелигентната функция за намиране на ръбове, създадените от него пътища се запазват, докато не ги изтриете и могат да бъдат променени по всяко време. Добре, ето ако натиснете тук, затваряме ето това. Така, отиваме и тук да затворим. Нека да затворим и това. Прочетахме за всеки инструмент. Да видим какво пише. Да, ето това е инструментът. Път или пътечки. Ето го. Така, има още. Тук е рисувателното. Но инструмента път го няма. Да. Това е по-нататък. Ето го. Така, това е всичко, което програмата помага. Няма по-нататък да търся. Да. Инструменти, четки. Да видим пакет фил така. Ако натискам ето тук само динамика, т.е. натискам ето тук назад. Да, но той не се вижда. Където и да е, отивам напред. Кофичка. Тук има гумичка. Така. Я да видим съдържанието. Не. Чакай. Грешка. Пишем, че искаме GIMP. Ето, отиваме GIMP. Чакай да видя какво пише. Отиваме тук тая стрелка нагоре по съдържанието. Обаче много имам да тегля. Добре. Няма къде да го намеря. Няма търсеща машинка за него. И тук какво пише? Замотах се. Хубаво. Да сме живи и здрави, умотах се. То, където искаш да... Да, пътечките са интересни. Ето ги пътечките. Ето това са пътечките. Ето какво прави пътечките. Аз исках да избера този избор на цвят, обаче го няма. Сега, ако махна ето тук този ефект, виждаме го, ето го и натисна ето тук. Така. Взимам ето този. Отварям го тук и готово. Обаче въпросът е какво ще правим сега. След като го избрахме, пак програмата нещо насича. Добре. Отивам на меню селекция, но тя не работи. Къде работи, къде не работи? Ето го. Invert, ето го това. Когато натиснете клавиш Delete, той изтрива четката. Ctrl-Z. Меню избор. Обърни избора и натисни клавиш Delete. Ето го. Може и така да остане. Select None. Тук може и друго да направим.
Ctrl-C и натискаме тук необходимия цвят. Ето така го запълваме, да няма дупки. Ето така. И тук по същия начин да запълним, да няма дупки. И после отиваме ето тук. Ето запълваме това. Ето го. Запълнихме тези дупки. Готово. Малко са меки или груби. Чакай да видя това какво е. Момент. Намаляме четката. Задържам клавиш Ctrl. И с него няма да замажем положението. Но пък го разваляме. Ето, боядисах там тези части. Накрая отиваме до тук. Тази четка е мека. Избираме ето твърда. Намаляме четката така. И малко увеличаваме. Взимаме ето това и ето какво правя. Ето. С това нещо рисуваме тази област, която ни трябва. Ето това е четката. Сега какво можем да направим? Гумичката. Shift буквата E е гумичка. С нея изтриваме тези части, които не ни трябват. Искам да изчистя четката. После самата четка е ето това. Това е клон. Клон четката копира. Съм да видя това. Клон четката ето я. Клон четката копира дадена област и я възпроизвежда. Ето тук копира ето това. Ето това копира и взема. Взема от близка област и копира. Защото ако вземете от някаква далечна област, тя ще направи някакво петънце, което да бъде по-тъмно или по-светло. И ще се получи едно кръгличко петно. Ето това прави тази четка полезна. Така, горе-долу го. Ето тук искам да го изгладя. И няма да го пипам. Ето тук. По същия начин. Вижте какво тъмно. Ако взема от този цвят, той вече си запълва. Ето го. Прави други неща. И ето я четката. Взимаме гумичката. Ето я. Така. Изтривам това. А тук мога да взема ето тая гумичка и да копирам този ръб. Взимам отново този ръб и копирам. Пак същият ръб. Да кажем, ето това е ръбчето на четката. И тя вече е готова. Сега отиваме на меню
изглед и искам да видя прилепи към кутийката. Ако увеличим, ето то е прилепено към кутийката. Взимам ето този инструмент и ето той е прилепен. После тук ето това. Ето вижте как го прави. Тук пак взимаме четка, гумичка. Изчистваме това, което не ни трябва. Докато прилепяме и искаме да видим какви други възможни грешки може да се допускат при изчистването на тези неща. На тези граници. И тук, където има четки, е този бутон клон. Инструмента клон означава нещо да направиш подобно на него. Да вземеш от подобен източен, т.е. източник на цвят и да го възпроизведеш на близка точка или място. Ето готово. Така. Взимаме ето този инструмент за рязане. Маркираме до тук. Свършваме до тук. И ето те се прилепят. Натискам клавиш Enter. Контрол буквата E се запази. Тук сега да видим какво пише. Къде е тази картинка? Отиваме ето тук. Ето тук, това е папката. Опа, няма нищо. Чакай да видя къде отиде тая картинка. Няма значение и пишем. Ето това. Избираме ето това, което пише тук. И правим четвъртата четка или там каквото е. Четворка. Клавиш Enter. Запазваме пак за всеки случай. Менюто файл изнеси или изнеси като. Отиваме тук да избираме по разширение файл по разширение. Натискаме ето това. Трябва да видим това пък какво е, но каквото и да е. Натискам изнеси четката. И сега вече я имам четката. Натискам изнеси. Или можем да пишем ето това. Вместо да е гимп четка, ето така. Изнасяме. Тя никъде не ми показва това. Значи ако видя къде е, трябва да е в същата папка. Отиваме ето тук в папка документи. Къде е това? Картинки. Извинявам се. Ето тук. Четката вече е изнесена. Отивам ето тук десен бутон. Едва десен бутон. Ето това бутонче. Копирай. Отивам тук на буквичката D. На още един фон. Трябва да намеря къде е тази папка, за да видя папката на GIMP. Ако отида е тук на устройство C, тук няма да мога да намеря, отивам на потребителите. Обаче не знам къде ще я намеря тази. Ето тук App Data, Roaming, GIMP 3.0
четки, десен бутон, вмъкни четката. После освежи, това го слагам най-отдолу, като го намаля, като го сведа. После натискам ето това. Ето я четката. Избирам да запазя четката наново. После отивам на бутон Ново. Документче. Нов документ. Документче е много галено. Да кажем, отивам от пиксели на милиметър. И пишем 300 мм по ширина и височина 200 мм. Клавиш Enter. Още един път. Този клавиш имам сив фон. Буквичката D, буквичката X и ляв клавиш Ctrl, точка. Той дава черно. Ляв клавиш Ctrl, запетайка. Ето го. Десен бутон или тук в панела за слоеве. Създавам нов слой. Пишем Brush 4 тест. Ляв контрол буквата А. Избирам. Ляв контрол буквата С. Копирам. Натискам ОК. И после съхранявам файла като ето Save As. Съхрани файла като десен бутон, ляв клавиш Ctrl. Повтарям, ляв клавиш Ctrl, латинска буква В, вмъквам. Клавиш Enter, поставям го. Сега да видим къде го запазихме. Пак да видим. Ето го, готово. Няма да повтарям. Ето я четката. Това е четката. Сега отиваме при този бутон четка и да видим какво идва тук. Избирам ето това и отивам на Dynamic Random. Това значи, като го зададем ето така и той прави, не виждам какво правя. Ако взема ето черно, той прави това. Ето това ми беше мечтата. Да направя четката. Ура! Направихме си четка. Ето това е random. Random означава произволен. Ако напишем GIMP Dynamics Random, отиваме ето тук и пишем. Тъй като няма тук търсене на тия документи, трябва да видим ето на английски. Тук има Paint Tools, обаче не знаем какво означава това. Paint Tools е инструмента за рисуване. Но тук не мога да се върна и да кажа искам това, искам онова, няма го. Ако натиснеш български, всичко не е преведено на български. И отиваме на английски. Така. Няма къде да търся, да видя надолу има ли търсачка, няма. А тук пише ето това. Тая къщичка е за индекса на страницата. После отиваме да видим Ctrl F пишем. Ляв клавиш Ctrl, буквата F и пишем ето това. Няма друга дума.
1. Ето го. И ето какво представлява това. Ето ги, това са динамиките. Тук пише Windows Dockable Dialogs Paint Dynamics. Отиваме тук на това. Windows Dockable Dialogs Paint Dynamics. Ето ги. Те си излизат, бе. Ето ги, виж. Ето ги. То ги има. Само да ги разчетем. И го скриваш, ама няма. И тук избираме Dynamics Random. Ето ги. И тук той ги обяснява какво е това. И тук пише Edit Dynamics, New Dynamics, Duplicate Dynamics, Delete Dynamics, Refresh Dynamics. Я да видим какво е това. Ето го. Фигура 1441. Рисуване с диалогов прозорец. Ето вижте. Прозорец. Добре, няма нищо. И като натиснеш, пише фигура 14.41. Диалоговият прозорец, динамика на рисуване. Ура! Браво! Намерихме го. И сега какво пишем? Ако натиснем не е функция клавиш. Ето това. Print Screen се казва. Ако го натиснем, по-добре да натиснем Windows прозореца, Print Screen. И после къде отиваме? Отиваме ето тук, обаче в ChatGPT-то. И ето какво правим. Натискаме тук. И ето какво му пращаме. Благодаря за снимката. Виждам, че разглеждаш документацията на GIMP за да Paint Dynamics, диалоговият прозорец, динамика на рисуване и че използваш функция за превод, вероятно Google Translate, разширение в браузъра. Какво е Paint Dynamics в GIMP? Динамика на рисуване. Paint Dynamics в GIMP е мощна функция, която позволява на инструменти като четки, моливи, аерографи и други да реагират динамично на различни входове, като натиск, ако използваш таблет, скорост на движение на курсора, наклон на перото при поддържани устройства, случайност, посока на движение и други. За какво се използва? За по-естествено рисуване, например, дебелината на линията се променя в зависимост от натиска. За по-специални ефекти, като избледняване, изсветляване, преливане на цветове. За контрол върху различни параметри, непрозрачност, размер на четката, свят ъгъл и други. Къде се намира? Можеш да го отвориш чрез Edit Input Devices, Paint Dynamics или от Dockable Dialogs, Paint Dynamics или директно чрез Dialogs, Paint Dynamics в зависимост от интерфейса езика. Пример. Ако използваш четка и активираш динамика с Pressure Opacity, тогава колкото по-силно натискаш перото на таблета, толкова по-плътна ще бъде линията. Ако искаш, мога да ти покажа как да създадеш или редактираш собствена динамика, за да постигнеш определен ефект. Например, избледняване, преливане на цвят и така нататък. Искаш ли да навлезем по-дълбоко в това? Ако го попиташ и той ти каже да, ето да пишем, че казваш да, искам. Ето да, искам. Ето да, искам. Точка. И той ти обяснява какво можеш да направиш. И тук еди къде си, какво да направиш и това.
Само че тук пише влизане. Ето аз влизам. Продължаваме с Google. Избираме ето това. Защото иначе ако нямаш регистрация, няма да разбереш. И ето виж какво става. Така, помощ еди какви си. Да кажем нов чат, правиш нов чат. И тук казваш ето това. Качваш картинката. Тоест, Ctrl-V. Ето същото. И казваш какво си намерил. Ето качваш този източник при него. Подаваш му информация, че ползваш източника. Ето пишеш източник. Малко подробно искам да го направя. Ето го. И за всеки инструмент трябва да четеш какво правиш. Значи това е така нареченият ефект динамика на рисуване. Ето го. Можеш да го направиш с таблет, можеш и без таблет. Ето, тук някъде имаш едно таблетче. Включваме ето това. Дано да не се е повредило кабелчето. Че нямам друго такова. Ще му викаме горкото кабелче. Ето го. Къде е то? Чакай малко. Само да видим дали правилно се поставя. Нож с две острията е това. Но ще да влезе. Ето го, свързахме го. Аз нарочно умишлено го направих само с една мишка. Ето го и взимам, само да задържа тук, да отворя екранчето. Отварям ето тук нова четка, нов слой, по-скоро исках да кажа. Опирам таблета на коляното, обаче той не върви. После го обръщам обратно, за да тръгне. Правя си колела. Ако искам, мога да увелича четката да е толкова, колкото ми харесва. Ето какво прави динамиката. Тя прави точно това, което искам. Ето я. Тя прави акварелни петна. Ето това исках. Трябва малко по-бавно. Има вероятност програмата да забучи. Т.е. да зацепи и да не може да се оправи. Или както му казват, израза да забие, да увисне. Другият израз е да запецне. Третия израз не знам. Може и да запъне. Ако изберем ето това, какво беше? Pressure Opacity. Какво прави? Нищо. Но на мен ми харесва ето това. Тя се върти както си иска. Ето това може да направи тази хубава четка. После взимаш нов цвят. Ето тук. Червен цвет. Натискаш бутон ОК.
Създаваш нов слой тук долу. Натискаш бутон ОК. Само че режимът не е цветен. Отиваме ето тук на меню, изображение, режим, цветен. Ето, промени се и правиш ето това. Полека-лека погалваме листа. Т.е. правим акварелни петна. Ето това искаме да направим. Така. И вече като направиш акварелното петно, режима го правиш ето, който ти харесва. Ето го такъв. Може и такъв. Може и ето такъв. Това е много интересен ефект. После можеш да създадеш същият слой. Ето това. И точно това се опитах преди един ден да го направя, но нещо се подразних и не се получи така, както очаквах. Ето това е акварелната ми любима четка. Ако да кажем, то има и друго, но искам да видим това. Ако натисна конфетите, пак е същото. Така, ето го. Полека-лека правим ето това. Избирам нещо друго. Екранче. Ето това. И човек може да прави красиви ефекти. Бръш тест. Ето файл. Съхрани. Ето такива ефекти може да правиш. Минаваме ето към Paint. Tapering. Само че няма такава динамика. Я да видим какво прави тя. Тя е нещо с рода на потупването. Я да го видим. Няма го. Видим с четка. Не ми показва. Ето го. Ето го. Може би ето така. Тук има най-различни ефекти. И това можеш да пробваш. Ето го. Това е негатив. После Pen Generic е това. Като малка четка. Ето. Отиваме ето тук. Може и така да бъде. И каквото си пожелаем, можем да правим. Сменяме цвета.
Я да видим това. Tilt angle. Това е. Я да видим така го направим. Velocity tapering. Pencil shader пише тук. Съвсем друго. Ето такива специфични ефекти прави. Това е най-хубавото, че прави интересни неща. Запазваме го. Така можем да си правим фончета. После това можем да го обърнем, ако искаме. Отиваме на цветове. Ето това. После го правим. Ето такива цветове може да прави. То можеш и други четки, пак със същата форма. И Pencil Generic е същото. И запазваме така този фон. С тези акварелни четки можеш да правиш най-различни неща. Можеш като рамчица, можеш каквото пожелаеш. Да кажем, аз искам да намеря акварелна хартия. Къде пише това? Ето тук той ChatGPT-то обяснява. Сега, ако му обясниш ето това и казваш, ето аз какво направих, като ползвах различни ефекти. Казваш му, ето print screen само. Print screen направя ето това. Пълен екран. Така. Махаш го. Идваш тук и му показваш какво си пробвал. И му казваш така. Позволяваш на микрофона. Разгледах диалоговия прозорец, рисуване с динамика. Получават се много интересни дефекти и ефекти в четката, която използвам. Исках да кажа само ефекти, но съм писал дефекти. Няма нищо. Случва се. И той сега трябва да ти отговори, ама докато се сети, ти вече си го направил. И сега той трябва да помисли няколко секунди, докато ти отговори. А обаче, опитайте отново, нещо стана. Така. Да видим, ако затворим всичко това. Тук исках да намеря хартията, която взимам. Тук вчера я намерих, тук ще я дам. И сега ще взема тази хартия. Съхрани картинката като какво? Като R
Така се казва. Натискаш така и пишеш 1. Нека да си имаш за всеки случай. И тук има още много подобни хартии. Друго което можеш да напишеш е смачка на хартия, crumpled. Ето, затваряш го това хиксче и пишеш crumpled. Crumple на английски означава смачкана. Ето тук, може така да напишеш. Ето го. Смачкана акварелна хартия. Ето ти такава. Виж. Какво пише? Ето това. Така, идва ти едно диалогово прозорче за смачкана хартийка. Съхраняваш картинката и wrinkled или избръчкана. Натискаш това. После тук натискаш това. Колкото хартийки искаш има. Ето ти, ура! Какви хубави смачкани хартийки. Те са все такива. И натискаш и съхрани картинката. Айде да я видим какво ще стане. Така. И вече затваряме всичко. ни трябва и отваряме нов прозорец на програмата GIMP. Това вече го тествахме. Аз не знам дали да го направя, но ще го направя като обикновена снимка. Отивам на документ, нов документ. Ето, създадахме нов документ. Отваряме документите следните, като отвори като слоеве. Ето. Само да видя къде какво пише. Айде, ето тази хартия. И къде е тази смачканата хартийка? То не мога да я намеря къде я свалих. Тук няма. Тук няма. Не знам къде я сложих. Няма нищо. Май трябва да е ето тук някъде. Ами ето я смачканата хартия. Ето ти смачкана хартия. Натискаш Enter клавиш. И после какво правим? Взимаме ето този слой. Ето тук този слой. Мащаб. Можеш да откачиш ето така хартийката и да извикаш ето това. Ела тук, че ми трябваш. Но прилепяме менюто изглед. Snap to Grid. Snap to Canvas Edges. Ето го. Така. Тук това го прилепяме по същия начин. И ето тук. Натискаш мащаб. Ето я хартийката. После какво правим? Вкарваме снимка. Документ отвори като слой. Какво ще направим? Избираме тази дама. Ето я. Ама за съжаление ще трябва да ви кажа, че трябва да я срежем. Обаче преди това да съединим виришката и да направим
Ето това. После натискам ето мащаб. И сега има един инструмент за подравняване. Ето го. Ето го Align and Distribute. Натискаме ето тук горе. Т.е. трябва да штракна върху снимката. Ето го. Тук това. И така. Ето това е картинката. Да кажем, нека да направим нов слой. Картинката, да кажем, искаме да я отрежем, но преди това нека да сложа водачите. Я да видим дали има тук инструмент за прилепяне. Само да помислим маничко. Ето тук искам да видя какво е това. Това е до някакви опаковъчни кутийки. Взимаме ето този инструмент М. Този водач. Сега ще махна това. Таблетчето леко ще го оставя долу, защото така се мотам. Искам да кажа, бавя се. Ето така засветва. Ако дойда още повече, искам да го увелича. И сега го засветвам. Ето го. Искам да го прилепя хубавичко към тези рамки тук долу. Ето го. Засветкам така. Искам да го увелича, за да го направя по-добре. Ето го. После отиваме тук. Ето това искам да направя. И съм почти, както викат, приключил с това оранчване. Сега, какво искам да направя? Искам да направя някакъв смачкан ефект. След това да го събера, т.е. да копирам слоевете и да го събера. Така. Идвам ето с този инструмент и подрязвам. Подрязвам това, което ми трябва. Опа, какво направих? Нищо. Готово. И събираме тук тези краища. Тоест увеличавам, за да я прилепя. Това е, когато е увеличено, е по-точно направено. Сега искам да видя тук горе. Всичко е наред и натискам един път с мишката. Прилепихме младата дама и картинката да видим като размер колко е голяма. Така, горе-долу е равно. Но ако отидем ето тук да видим това, ето това искам да видя, да. Горе-долу това е. То е лек правоъгълник това. Тук не съм сложил водещата линийка. Отиваме до тук. Не съм я сложил както трябва. Но това е.
Значи има още малко да се подрежи. Т.е. да се оправи. Взимаме ето този инструмент за мащабиране и подравняваме снимката. Тоест ето тук да, може и така. Меню мащаб, готово. Сместваме снимката горния слой. Значи десен бутон, алфа канал добавям, десен бутон, ляв бутон добави канал. Сега взимаме ето тая снимка. Чакай да видя тук като штракна. Ето така трябва да бъде. Май направихме картинката. Ами да. Всичко е наред. Оправихме картинката. Сега какво можем да направим? Ето тази смачкана снимка отива да стане нещо като... Искам да видя този... Ето виж. Остави го това. То. Искам да видя дали има нещо друго. Тук е смачкана хартийка, но... тук пък изгаря. Тук пък нищо не дава. Искам да видя друго. Ето го ефекта смачкана хартия. Ето виж как се личи все едно, че е смачкана хартия. Ако го дублираме още веднъж, така, тя снимката става по-ясно се вижда. Ето този ефект горе-долу е добър. Тук има други такива. Ето, обаче тук изглажда. Ако направиш, мисля, че има една опция, но трябва да я потърся. Тя някъде тук е едно наречено гмик. Няма тук гмик. Чакай да видя. Има ли гмик? Няма гмик. Значи го няма това гмик. Няма го. Има тук един филтър, обаче го няма. Я да видим тук картун. Това е... Я да го видим. Ето я. Картун. Картун. Ето. Няма такава смачка на хартия картун. Може би този ефект е по-добър. Ако се дублира още веднъж, тук нещо се получи. Ето го. Оставяме го така. Взимаме ето, само групичката създавам. И пишем взимаме ето всичките тези. Само да видя. Това няма значение хартийката. Качвам ги ето тези. Както съм ги избрал с Shift и ги качвам в групата. Готово. Така, копираме групата. Ето така. Контрол. Как беше? Сбърках.
Ето я. Тази групичка я скривам. Чакай малко, че зъка. Затова не ми харесва Gimp. Я да го запазим тогава. Пишем. Ето това файла. Съхрани файла като какво искаш да бъде. Lady. Фотоефект. Enter клавиш. Запазвай картинката да не стане гаф. Десен бутон. Слей слоят на групата. Така. И тук това го правим. И него да има ето това. Вече имам този слой. Обаче ми трябва пак смачка на хартия. Отиваме ето тук, отвори като слой. Отивам на папка картинки, папка хора и избирам ето това. Само да изчакам да видим какво ще излезе, дано да не блокира. Така, май няма нищо. Enter клавиш. Ето е тази квадратна хартия. Избирам ето това. И тук, т.е. като откъснеш това, тук избираш ето това. Няма. Ето още една смачка на хартия. Не знам дали това не е хубаво. И това е хубаво. Ето готово. Пак правиш още една група. Десен бутон. Добави алфа канал. После натискаш Shift вляво. Чакай да видя къде сте. Аз ги затворих. Ето ги. Ето ги. Обаче нещо става, защото разбрах какво е. Да, като натиснеш нещо и отива. Искам да избера това, ама то ми дава ето този инструмент. Да, готово. И сега ги групираме, ама то, като натиснеш Ctrl-G, той ти дава две групи. Не ти дава група, от тук натискаш това. Той ти дава две групи. Ctrl-Z. Демаркираш само едното и маркираш само едното. Натискаш Ctrl-G. Взимаш двата файла. Маркираш ги тях тук вътре. Вкарваш ги. След това пишеш. Ето това, името променяш. Това го променяш.
Ето така го правиш. Така. Дублираш това. Това го скриваш. Маркираш десен бутон. Сливаш групата. И това го махаш. Вече имаш каквото ти трябва. И после какво можеш да направиш? Ако искаш да триеш, трябва съвсем лекичко, но може да засегнеш главата на жената, лицето. Ето така, но може да направиш нещо като ретро. Да кажем, десен бутон, т.е. няма десен бутон. Едната снимка е правим черно-бяла. Отиваме на меню цветове, т.е. дублираме снимката. Отиваме на цветове и обезцветяваме снимката. Ето това. Цветове, криви. Малко правим ето тъмничка картинка. После я правим. Да видим това какво е. Екран. Задаваме снимката. То може нещо друго да направим. Така. Слагаме цветове. Тук няма как да има корекционен слой за цветове и слагаш някакво синьо лилаво е такова. Ето тук долу. Ето така. Малко правиш топъл цвят. И слагаш едно зелено. Ето това зелено. Е така малко по-стар цвят. Ето такова и ако искаш можеш да сложиш червен цвят. И малко може един кафяв хубав цвят. Идваш ето тук.
То няма такъв луминанс. Това е по-хубаво. И може един цвят, който леко да синее. Да го посениш. Ето така. Ето така. Тук е топъл. И го правим ето така. И може да сложим малко розов цвят. И аз не знам. Искам ето такъв лилавичък цвят. Ето го 4%. Ето го. Така го направихме, то е леко като смачкан. Така, исках да видя и нещо друго. Ако направим този цвят да го размножим, искам този да го обърна. Обаче нямам този цвят, това как се казваше, този филтър, дето да създаде, имаше един ефект, но не го знам какъв беше. Искам да се сетя, то във Photoshop го имаше, но не се сещам как се казваше. High Pass, така се казва. Обаче тук го няма. High Pass се казва. Това гмиг го няма тук. Няма нищо. Живи и здрави, като го няма. High Pass. Точно това исках да направя. Но го няма. Няма го тук. Искам да направя това неон ефект, да го видя какво прави. Да, леко го замъгляваш. И да го видим. И после правиш това. Ето го, това исках да видя. Точно той. Да, това е той. А тук става Dodge. Ето го виж. Dodge, ама нищо не дава.
Да, това е черно-белия фон. Ето го, Dodge. Да, ето го. Това го дублираш. Ето това. И го качваш горе. И виж какво хубаво се получава, като смачкано. Ето скрин. Хептен смачкано става, но не е този. Ако натиснеш наслагване, става такъв. Още един път, като го размножиш и после натискаш скрин. Това много ефективно. Е така лекичко. И тук все едно снимката вече е много смачкана. Обаче тук искаме да има един ефект. Отиваме на меню филтри. Чакай да видя къде какво пише. Artistic Gimpressionist. Я да го видим. Crosshatch. Ето го. Ето го това. Това ми харесва повече. И сега, ето го целият ефект. Всичко това. Ето всички тези ефекти. Събирам ги, обаче първо правя групата. Е така е най-лесничко. Групичка. Фотоефект 3 пишем. Готово. Взимам ето тези слоеве. Взимам ги с тези снимки тук. Ето натискам клавиш Shift ляво задържам и ги пускам в ето тая картинка. И вече имам ето този слой. Искам да запазя да не ми гръмне програмата, че Windows на това е способен. Чакай да помисля още какво мога да направя. Ето тук да дублирам ето тази снимка повторно. Съвсем леко, да не е толкова смачкано и да видим. Ако дадем Dodge. Става голям хубав ефект. После още веднъж Dodge. Не ми трябва тая четка. Обърках се. Помисля. И тук вече, където е Dodge, да дойде Screen. Но става прекалено гръмнато. Ядем тук това. Да, прекалено гърми. Изгърмян заек прилича. Значи това го изтриваме, няма да ни трябва. А другия вариант е ето така. Няма много да трябва, но това е все едно смачка на хартия. Но изтриваме ето този слой, няма да трябва, тъй като ефектът се губи. Сега може и този ефект да изтрием.
Идваме на този. И да видим тук. Няма. Ще трябва да отидем на друг режим. Ако дойда ето тук и направя така, той не се вижда. Значи трябва да отида на друг режим. Защото виж какво направих. Така е по-хубаво. Добре, така оставяме картинката. Ако дублираме ето тая картинка със същият ефект и я направим черно-бяла, виж какъв хубав ефект става. Да, ето го. И да направим нещо от рода на това. И осветляваме леко, за да има леко старинен ефект. Все едно нещо стара изтъркана снимка. Ето я. И отиваме ето тук. В тая група не знам как да добавя ефекти. Те ги няма. Ако добавиш ефект, то най-хубаво е да дублираме снимката така. И това го скриваме. Натискаме десен бутон. Слей групичката. Повече няма да правим това. И вече имаме група на снимката. Сега, кажем, искам да вкарам акварелната хартия. Ето я, акварелната хартия. Десен бутон. Съхрани картинката като еди каква си. Пишем ето това, което виждате на екрана, го написах. Отварям ето отделно този файл. Отивам на папка картинка, папка хора. Отивам ето тук. Отварям картинката. Съхранявам картинката. Експортирам картинката като JPEG. Select File Type by Extension и натискам JPEG Image. Искам ето това. Изнасям го. Още един път натискам изнасям и готово. Затваряме картинката. Или просто аз ще се опитам да вмъкна картинката от този начин. Отивам ето тук. Вмъкваме ето тук и пускам. Взимам слой мащаб и мащабирам картинката по това. Само дали има прилепяне тук. Да. И то всичко вече съм направил. Ето така, по водещите линейки. Взимам ето това и това. Ето така, по тая хартийка. Сега, вече като направихме това, ето е хартийката. Enter клавиш и хартийката е готова. Отиваме тук да внесем хартийката горе или там. Ето тук някъде я внасям. Дублирам. Къде
Къде е групичка, бе? О, тя отишла там. Няма нищо. Това го скривам, не ми трябва. Десен бутон. Ето, групата е готова. Отварям групата. Всичко е скатано. Даже и този слой него го скривам. За да няма сливане. Направих беля. Живи и здрави. Ето това. И съм почти готов. Тук чека да видя дали е така. Нека така да бъде. Добре. Хайде, мащаб. Оставям го такова каквото е. Отиваме ето тук. Обаче, ако го скрием ето като този слой, да го качим ли горе, и аз не знам. Искам да видя нещо. Ако написна ето тук, избирам ето това. Десен бутон. Композитен режим. Clip to Layer и ако изберем четката, обаче аз искам, преди да го направя, сега ще го върна в режим, авторежим. Само да видя дали може. Авторежим. Тази хартийка я копирам нарочно. Искам ето това. Това ще го скрия временно, а това то много прекалено много грозен ефект ще стане. Да. Ето го, виж, прекалено много грозен ефект става и това вече да, може и така да остане. Обаче пак ще трябва да създавам групичка. Тоест, първо да дойда ето тук и да направя тая групичка. И да пиша пак това. Хайде така да го кръстим това без чертички. Нищо с две, ето това няма проблеми. Маркирам този слой и този с Shift и ги качвам нагоре. Отпускам го. Ето аз ги качих. И сега десен бутон, дублиране на слоя. Чакай да не сбъркам пак нещо наново. Този го скривам. Десен бутон. Слей групичките. Ето тук вече всички като са скрити по-добре. Взимам ето този слой. Ето го. Вече го имам. Така, обаче аз искам да направя нещо тук. Я да видим с маска може ли да стане, без да правя други ефекти. Ами да, тя става, но е малка маската. Чакай. Ето го. Взимам слоя и намалям четката до толкова, колкото ми трябва. Това най-хубаво да намаля от тук. Я да видя. Да, и малко увеличаваме ето тук. Enter клавиш, ако натиснеш нещо. Добре, няма нищо. Така. Я да видим да натиснем нещо, така че готово.
Ето, избрах я. И сега да видим какво прави това. Четка. Да, няма го този динамик. Ето я. И тук натискаш буквата D и проверяваш какво правиш. Ето така. Да. Значи в средата, не в страни. Е тук някъде. Ето го. Това е този акварелен ефект с четката. Разкриваш ефекта. Ето го. Все едно рисуваш нещо. Ето го. Точно това си мечтаех. Ето го. Виж какъв хубав ефект става. Можеш и... къде са тези ефекти на четката? Ето ги тук някъде. Къде бяхте, бе, хора? Това Pen Generic. Я да го видим. Какво е? Ето Pen Generic. Виж какво става. Такова. Все едно имаш акварелна мокра снимка и го правиш върху такава хартия. Ето така. Нали, не знам защо не става, но това е ефекта, който искам. Ако натиснеш ето тук. Ето така. Малко с петна. И ето го такова. Такова излиза. Ето така. Нещо ето такова и това мисля, че е достатъчно. Красиво е. Ако нещо не ми харесва, дублирам картинката и я правя ето така. Ето така излиза като смачкано. Тук леко, ето го, като леко ефективно, такова хубаво нещо. Ето това е маската, а горе над маската може да сложиш един цвят, например жълт и там каквото искаш. Маркираме това бяло, слагаме жълто. Тоест, ето такова жълто, обаче по-меко, не оранжево, е такова. Мекичко, мекичко. И можеш да кажем кова. Все едно имаш мека хартийка. И правим ето това. Като мека стара акварелна хартия. Този ефект е хубав. Като стара пожълтяла акварелна рисунка. Или нещо типа на ретро. Ако добавиш още едно, което да бъде като такова последно или какво да е. Леко ето такова
кафявичко. Натискаш ОК, ама то е сивичко. Е тук. Ето го. Може леко да го понамалим. И все едно имаш този красив стар ефект. Съхраняваш снимката. Ето това е целият ефект. Много озор ми видях. Много направихме. Експортираме картинката. И сме готови. Ето я картинката. Отиваме в папката водни цветове. Е тук. И да видим какъв е ефекта. Аз просто реших сам да си правя опитите за нещо си. Да, съм да ви къде отиде тази снимка. Чакай да ви, тук не е ли? Е, тук трябва да е. Той има много снимки, обаче не мога да я намеря. Добре, няма нищо, не съм я задал. Не съм я изнесъл. Ето я, отварям картинката. Искам да я видя само в снимките. Ето я, това е цялата картинка. Ето това е ефекта, все едно, че е стара, олющена картинка, стар акварел. И мисля, че това е. Да, вярно е, малко не се вижда, но нали това е ефекта, да имаш някакви петна. Ето това е ефекта. Другия път може да е по-хубав без мачка на хартия. Но ми е интересно. То не е много ясно, но това е ефекта. Съхранявам картинката и вече съм готов. Искам сърдечно да ви благодаря за вниманието. Надявам се, че това ви е доставило удоволствие да видите как се прави акварелен ефект в GIMP. Благодаря ви още веднъж. Бъдете живи и здрави и ви желая успех да го направите.